старата кухня на една селска къща стоеше глинена купа, изгладена от години работа и докосвания. По ръба имаше финни пукнатини, които приличаха на следи от усмивки. Тя беше свидетел на поколения, на ръце, които са месили с надежда, с тъга, с любов, с нетърпение. Вътре в нея времето не течеше като навън. То се сгъстяваше, утаяваше се на дъното, превръщаше се в тиха магия, когато водата блъснеше стените на купата. Когато брашното падаше в купата, то сякаш се смесваше не само с вода и квас, а и с всички спомени, които домът беше събрал и пазеше. Тестото започваше да расте бавно, като дъх, който се връща след дълго мълчание. Купата го пазеше, прегръщаше го, поддържаше го топло, сякаш знаеше за ръката на древния кот. Когато я вземем в ръце, купата сякаш се събужда. Топлината на ръцете ни се разлива като спомен за детство, за тихи вечери, за мириса на прясно изпечен хляб. Времето в кухнята се променя, забавя се, омеква, върви назад. Всяко движение на ръцете ни събира разпилени парченца от миналото и ги подрежда отново. Когато хлябът се изпече, ароматът му изпълва къщата така, както някога. В този аромат имаше топлина, памет, корен. Купата стои на масата, тиха, скромна, но сияеща от вътрешна светлина. Тя беше свършила своята работа, беше върнала времето там, където му е мястото. Когато светът стане твърде шумен, достатъчно е да отворим шкафа, да вземем купата и да замесим. И времето отново ще се подреди. И не забравяйте, най-голямата магия живее в простите неща, в купата, която пази спомени, в тестото, което втасва сред топлото на кухнята и в тишината, в която домът се връща при нас.